За успешно финализиране на проекта с моя заповед е назначена работна група, която ежеседмично на територията на авиобаза Граф Игнатиево извършват преглед на постигнатото и ако има забавяне, набелязват мерки за компенсиране на забавянето. С друга моя заповед е назначена друга работна група за утвърждаване на проекти, като за разлика от преди, когато проектите се пращаха по отделни институции, сега представителите на тези отделни институции идват на място в Министерството на отбраната и много по-бързо се осъществява съгласуването на проекти. Създаден е и график, който график към момента показва, че до края на 2024 година инфраструктурните проекти в авиобаза Граф Игнатиево трябва да бъдат приключени. Етап от това приключване е и съответно сертификацията на летище от американска страна. Докато летището ни бъде сертифицирано, особено там, където се разполага класифицирана информация, самолетите F-16 няма да пристигнат в България. Също така искам да споделя, че в началото на месец април постъпи сигнал в Министерството на отбраната за некачествено изпълнение на инфраструктурните проекти, в резултат на което Министерството на отбраната предприе мерки. Извършени бяха допълнителни проверки с лаборатории от АПИ. Резултати обаче показаха, че абсолютно всички параметри, които са заложени, отговарят на проектните. Това обаче доведе до забавяне допълнително на проекта с 2 месеца. В крайна сметка обаче сме спокойни, че това, което е изпълнено към момента, е качествено и не е проблем да се продължи нататък. Съгласно предоставената информация от американска страна, първата доставка, както знаете, ще бъде през първото тримесечие на 2025 година. Говоря за самолет F-16 Block 70. Въпреки предизвикателството, Министерството на отбраната успява да навакса, но все пак няма как за 9 месеца да наваксаме 3-годишен период. Надявам се, че до края на 2024 година авиобаза Граф Игнатиево в инфраструктурно отношение ще бъде подготвена за приемане на самолет F-16 по първия договор.